ми. Айде то, във влога ми. Айде. Я ще ме коласи, коли. Крепостта Крак. Здравейте, приятели, днес ще снимаме влог с Лъчко. Призъм ВГ. Ние сме на крепостта Крак. Да. Ето го и се влог. Можете да се абонирате за него. Да се клипа и прави. Моят канал е Сергей Шахвердян. Българския ми канал. Да, българския канал му е Сергей Шахвердян. Не знам. Брато и така. А, е фотограф. Писрамик. Дай на снимки стоиш ли? Може сега не. Аз не си никога фотограф. Сергей Шахвердян. Айде, де! Не мога да влизаш. Не мога да влизаш. И то тай. Дай мен. Дете. Ти изтих всичко. Ще снимам. Какви пенита да ти снимам, бе? Пенита некво да му снимам. Нали? Снимам пенис. Дани, гледай каква дискотека. Рук. Дун. Бранас. 2 минути клипче или 1 час? 10 минути. Дай да посегнем. Ние щяхме да го предпътваме. С моите приятели. Моите мои играчи. Умираме! Да, бе, Слави, бе! Кочек! Георги Христов да го охранявам! А, да! Я го то! Госпожо! Ехо! Влог! Влог снимам те! Аре, тук да бягаме! Аре! Какво правиш? Снимаш ли? Аре, тук реши. Да, кой ще има? Сандвичи. Сандвичи. Виж, аз притежавам светата. Влогър, ще ста? Ето. Целувка с телефони. Не, по камикадзе снимам. Зоро! Да се абонираш за моят канал, разбра ли ме? Имам салфетка. От какво е, Сирго? Нали скачах се? Давай! Че ще ми спира. Давай, снимате. Някой трябва да направи замък салто. Дайте. Лъчко, аз снимам да знаеш. Ще ме щупа, да се опитам. Имаме клиент. Ще стане ми смешно. И той става известен. Ама на тревата. Лъчо, гледай в камерата. Ей! Мърло! Ето го. Това ядене ще стане. Аре, бе, Гоше! Аре, Гоше, да го превъртим и... Лъчко, слушай са. ще видиш.
Абонирайте се на моя канал в YouTube. Чакай! Снимаш ли видео? Значи, приятели, ние се прибрахме вече от крепостта Крачка. Хубаво беше там с класа. И сега ще ви помоля да се абонирате на моя канал. Долу са моите социални мрежи Facebook и Instagram. И чао, чао!